Един от аспектите на трудовата реформа, предпрете от френския президент Емануел Макрон, е трансформация на системата за обучение на стажанти и намаляване на бюрокрацията. По този начин Макрон се надява да намали безработицата сред младите хора. Той твърди, че преминалите професионално обучение и практика стажанти могат по-лесно да си намерят работа. Компанията Avtrao управлява 50 учебни центъра за стажанти във Франция, в които постъпват предимно младежи в училищна възраст. Те получават професионална подготовка в различни области, като транспорт и логистика. Цифрите при нас са категорични. Между 80 и 95% от младите хора си намират работа 6 месеца след завършването на стажанските курсове. Системата работи ефективно. Френския премер Едуар Филип твърди, че стъжанските програми са най-добрия вариант за пазара на труда, макар че по данни на Организацията за економическо сътрудничество и развитие броят на стажантите е намалял през последните години. Във Франция стажантите със средно образование са били 162 000 през 2014, в сравнение с 225 10 години по-рано. 23-годишният Максим е един от стъжантите, които се обучават за специалисти по логистика. Той прекарва две седмици в месеца в класната стая, освоявайки теорията, а другите две седмици в бутик за луксозни стоки, където прилага наученото. Трябват ти три години за получаване на клас квалификация, три години на натрупани познания без необходимост, веднага да бъдат приложени в практиката. Но, завършвайки тези курсове, шансовете за намиране на добра работа се увеличават. Големия проблем за стажанските програми е лошата репутация. Завършилите такива курсове са възприемани като най-добрият втори избор от работодателите. Намирането на млади хора, които да учат за професионална квалификация, също е сериозно предизвикателство. По данни на Министерството на труда, само 7% от младежите във Франция се записват в стажански програми.